Баскетболистките на Берое загубиха с 59 на 74 от отбора на Монтана. Двубоят се игра в Общинска спортна зала Стара Загора. Първата част бе почти равностойна, но след това Монтана вдигна оборотите и поведе с 19 на 11. В началото на втората част Берое успя да изравни за кратко благодарение на добрата игра на Радослава Бачварова, но гостите бързо натрупаха преднина и поведоха с сериозна разлика в резултата. През третата част тимът на Монтана водеше с 20 точки преднина и това предреши изхода на срещата. Резултат на Берое бе американката Лакиша Сатън с 24 точки, а Радослава Бачварова записа 14 точки и 10 борби.